Най-трудното. Човешкият фактор. Човешкият фактор и да работиш с хора. Бил съм главен готвач на екип от 60 души. За една така вечеря не само готвачите са важни, а целият екип. Защото ние сме една навързана верига и ако някое звено се счупи по средата, нищо не става. Веселин Калев е един от ветераните на българската кулинарна сцена. В цяло има уважението от доста български готвачи. Той продължава да следи тенденциите. С кулинария се занимавам, мисля, че вече 24 години ще станат тази година, като съм започнал в Миялно и съм минал в истинската кухня. Първите 5-6 години не знах къде се намирам и чак тогава осъзнах, че искам да го правя наистина това и го правя със сърце. Още в началото, тъй като на времето имахме ментори, един от тях ми каза: моля те, не ставай главен готвач преди да навършиш 33 години, ще ти е много трудно. И това не останал този съвет в главата и наистина за първи път поех кухня на 34 години. До тогава се учих и още се уча. Ние се учим цял живот. Честно да ви кажа, много бързо се разбрахме за менюто с Ники. Само с един телефонен разговор познава работата ми, аз неговата и просто се допълнихме. Храната за мен трябва да е разбираема за госта най-вече. Тази вечер сме съчетали едно меню, което е сравнително сезонно, което те изкарва от зимата и те приготвя за пролетта. Всички трябва да сме добре подготвени и първо да предразположим клиента, второ да го нахраним добре и трето той да се тръгне с усмивка. Тази вечер очакваме всички клиенти да са доволни, усмихнати и да се върнат отново на следващото събитие. Наблегнал съм на български продукти, изцяло с изключение на лайма, естествено. Пастървата е от Самоков, трибарник, козето сирене е българско, цеклото съответно. Използвам локални продукти. Балансът на нашите дишове е много нежна точка, която трябва да оцелиш, защото хем искаш да покажеш нещо ново на клиента, хем искаш да го запознаеш с нови техники, с нови продукти, нещо вау. Обаче същевременно трябва да запазиш един баланс, в който клиента не трябва да се чувства дискомфортно, ако чува някакви странни имена. В началото, по моя път, исках да покажа на хората колко много техники и какви чипсове правя и така нататък. Сега в момента наблягам на продукта. Разбира се, колкото и да е сложна техниката, това се остава вътре в кухнята. Храната на пръв поглед трябва да е разбираема, когато е сервирана, гостът да разбира с две думи какво консумира. Продуктът за нас е важен не само за тази вечер, а е важен като цяло, защото това да следва сезонността е може би цел номер едно за нас готвачите, защото един продукт като е в сезонност, той е най-богат на вкусове, най-много е съвтял като продукт и най-добре можем да изразим неговата същност. И двамата сме членове на GRE. Пакета на GRE на ресторанта отпред е сертификат, че продуктите и кухнята тук е на ниво. За GRE чух за първи път преди, мисля, че повече от 10 години, тъй като тогава работих в Германия, в ресторант Бамберс Хойсхен, който е на Оливер Рьодер, който е в момента президент на GRE за Германия. Тогава за първи път чух, що е то GRE, почнах да го разпитвам, видях колко са приятелски настроени един към друг, няма никаква конкуренция, състезание и така нататък. Просто си звънят, можеш ли да ми помогнеш, изпращат си персонал и правят вечери и си казах, че ще е много хубаво това нещо един ден да стане и при нас в България, тъй като нашия менталитет е малко по-различен. Но бъдещето е да работим заедно. Извървяне е доста голям път от тогава до сега. Хубавото е, че всички българи все по-често пътуват вече, виждат как е на Запад. Госта има съвсем друго мислене за даден ресторант, храна и продукт и уважават, мисля, че труда. В момента се занимавам с организиране на кухни вече. За съжаление не ми остава много време активно да готвя, което това ми е на сърце. Организирам екипи, обучавам ги, преминавам към следващия. В очите на някои хора е изкуство, други е начин за изхранване. Аз го гледам като начин на живот. Екип се гради много трудно и се губи много лесно. Бил съм в напрегнати среди, но това ние готвачите го правим по наше желание. Вече нещата според мен се променили, но преди години беше прието, че кулинарният път е труден път. Пълен с препятствия, пълен с трудности. Не, че днешно време не е така,
но аз съм на идеята, че уважението и респекта са на първо място. Ако ти имаш уважение и респект към твоите хора, те ще са по-спокойни и ще са готови да дадат много повече, отколкото биха дали по принцип, под напрежение. Има напрежение в кухнята, естествено, особено ако ти е пълен ресторанта, винаги е имало напрежение. Зависи до каква степен. Голямата трудност, не мисля, че е това в момента. Голямата ни трудност е намирането на персонал качествен. И то не само на нас, българите, а като цяло говоря, защото колегите на Запад имат абсолютно същите, и на Изток имат същите проблеми. При мен аз държа да работят на между 8 и 9 часа, тъй като аз на времето, като работих в ресторант с 2 звезди, работихме от 7:30 до 11:30 вечерта. Нямаш право да пушиш, нямаш право да нищо, нямаш право да правиш и така. Не искам моя екип да работи така, както съм работил аз. Никой не ме е държал на сила. 3 години. Влезнах като помощник готвач и излезнах като сушеф за 3 години от този ресторант. Нищо, че съм видял такъв тормоз, аз съм отишъл там по собствено желание и съм искал да го правя и съм го правил. Много малко хора издържат на такова напрежение. Не е необходимо да има такова напрежение в кухните. Мисля, то натоварване бих казал, не напрежение, защото напрежението в кухнята е моментно състояние, по време на сервис или нещо, но натоварването е огромно. Най-трудното – човешкият фактор. Човешкият фактор и да работиш с хора. И, бил съм главен готвач на екип от 60 души. Всеки си има проблеми, всеки иска нещо. Ти си човек, който трябва да ги обединиш и да ги мотивираш да работят. Това е най-трудното. Много е важно те да са запознати с какво правят. Да са запознати, да са го опитали, да са наясно с това, което трябва да се случи. Защото един човек, когато му дадеш знания, той тогава ти е най-полезен. Ясно.